Още преди Паисий Хилендарски да напише история славяно-българска, друг български монах от Дойран, Христофор Жефарович, издава штампованата книга «Стематография» с гербовете на балкански и европейски страни и области. През 1741 година, още в зората на българското възраждане, известният наш възрожденец Христофор Жефарович издава своята знаменателна книга «Стематография». Едва ли той самият е предполагал какво огромно въздействие ще има тази книга върху българското общество, но и за нещо друго. За налагането на лъвът като основен български хералдически символ. Под българския герб Жефарович ще изпише: «Светли и лев на черном поле изправляет. Греши, който черното на светло поставя. Името мое от река Болга е. Тук ще видиш хора, изкусни в ловидба». Това последното за ловидбата е уточнение, защото името на лъва идва от думата лов. Първите живи лъвове в княжеската зоологическа градина в Свободна България пристигат през 1892 година. В края на по-миналия век патриотичното студентство обичало нощем да ходи зад клетката на животното и да пее гордо за лева балкански, който ще ги поведе в боя великански с орди душмански. Когато животинският цар възвисявал гневен рев срещу дивните серенади, юначното множество отвръщало с тържествуващ вик: «Да живей България!» Първият лъвски монумент в столицата е издигнат на мястото на стария ориенталски шарен мост. Фирмата «Братя Прошек» през 1890 година построява нов европейски мост на улица Ломска над Владайската река. Монтират се и 4 знакови бронзови лъва. Те са отлети във Виена от фирмата «Филип Вагнер Бюро», която по-късно ще отлее и желязната българска църква Свети Стефан в Цариград. Поставени са точно тук в памет на 4 обесени български книжари. Възрожденците са екзекутирани от османците седмици преди градът да е освободен. Книжарите са арестувани за разпространение на патриотична литература, включително песните на Добри Чинтулов: «Да стане лева наш балкански, от него вятър да повей». Мостът, проектиран от Иржи Прошек, струва баснословните тогава 260 000 златни лева. Но начинанието си е заслужавало, защото Лъвов мост станал официалната врата на столицата. Гостите, посрещани на гарата, са водени да влязат в града именно тук. За особено важните персони дори са издигали тържествени арки. След 1934 година официалните лица по държавен протокол са отвеждани от Лъвов мост на друго сакрално за столицата място, където също ги посрещал български лев. На това място през 1934 година е построен един внушителен паметник, който отново използва лъва като наш основен хералдически символ. Защото този паметник представлява едно П-образно тяло, което е образувано от високи стени с височина около 21 метра, широки 16 метра, като на тези стени е имало плочи с надписи на всички онези войни от първи 6-ти софийски полкове на Желязната софийска дивизия, загинали по фронтовете за национално обединение на България. Имената, които са били изписани на тези плочи, са били над 3000. Но, за съжаление, в края на 70-те години тогавашното ръководство на комунистическа България преценява, че този паметник няма никаква символна стойност. Той е съборен. Слава Богу, че елементите от този паметник са били прибрани в Националния военно-исторически музей, но и тази фигура на лъвът, който през есента на 2017 година беше сложен тук по време на Архангеловата
задушница, като идеята е, че всъщност с него ще започне възстановяването на някогашният паметник на Желязната първософийска дивизия. Бронзовият лъв, отдаващ почет на шопските герои, е дело на талантливия скулптор от европейска величина Михаил Михайлов. Под неговото длето излиза и изключително динамичната фигура на гранитния лъв пред сградата на Вътрешното министерство. Не знаем дали има пряка връзка с представата за дейността на полицията, но този лъв е готов за скок. Той дебне, снишил се е в мига преди да нападне. Гневен е, внушава страх. Минувачът край силовата институция е респектиран, губи всякакъв кураж и инстинктивно заобикаля озъбената паст на звяра. Ако е търсен този ефект, то безспорно е постигнат. Най-големият скитник от всички софийски лъвове е гордо скърбящата скулптура на Андрей Николов. В човешката история войните се характеризират с даването на изключително много жертви и в името на това споменът за тези загинали по бойните полета войници да бъде съхранен в паметта на поколенията, започва изграждането на така наречените паметници на незнайния воин. Но най-емблематични и най-чести са примерите за изграждането на такива паметници след края на Първата световна война, понеже множество войници загиват далеч от своите родни предели. Но преди всичко, ние като българи трябва да се гордеем с нашия паметник на незнайния воин, защото той въплъщава в себе си една наистина оригинална идея. И това е тук да бъдат положени останките на всички наши войни, загинали във войните за национално обединение, а не просто само загиналите в Първата световна война. Защото така се случва в нашата история, че от близо 180 хиляди български войници, загинали по бойните полета, извън границите на майка България, повече от 80% от тях техните кости са наистина в чужди земи. През 1926 година инициативният комитет за изграждането на паметника на незнайния воин, председателство налично от тогавашния министър на войната генерал Вълков, предпочита да сключи възлагателен договор с известния български скулптор Андрей Николов, който по това време живее и работи в Рим. Този известен наш скулптор, разбира се, приема това предизвикателство и му трябват близо 5 години, за да изработи макета, проекта за българския вариант на паметника на незнайния воин, който е готов през лято на 1931 година. Но една комисия от Министерство на войната, само че тогава председателствана от поредният министър генерал Александър Кисьов, намира така известни слабости според тяхната гледна точка, че проектът е претрупан с доста фигури, които са били около 17 на брой, и Андрей Николов е помолен да преработи своя проект, който наистина така приема критиката. 6 месеца по-късно, в края на 31 година, имаме завършен втори проект на паметника на незнайния воин, който е вече малко по-опростен от към съдържанието на фигури, като проектът се характеризира с наличието на около 3 метра висок каменен саркофаг, пиедестал, върху който е полегнал лъв. От двете страни на този каменен пиедестал се намират два кръста за храброст, два бронзови медальона за храброст, а отстрани на пиедестала са разположени 4-2 по 2 фигури на скърбящи жени, облечени в народна носия – доброжанска, тракийска, македонска и поморавска. Не случайно казвам това, защото в последствие именно жената с македонска носия ще се превърне в причина този паметник да бъде демонтиран от центъра на София. Една от причините той да бъде демонтиран. Но така или иначе на паметника не му върви, защото през 1936 година, когато той е окончателно завършен, следва поредната комисия на Военното министерство, която пък този път решава, че не е подходящо място, на което паметника се намира.
Мястото, определено за монумента, е южната стена на храма Света София, където според преданието е изгорен Свети Георги Софийски. Офицерството, което имало обтегнати отношения с разкрепостения вълнодумник Николов, по много линии не харесвало лъва. Критиците му приписвали човешко лице. Набеждавали звяра, че не е достатъчно рошав и агресивен. Ваятелят пък е обвинен, че е виждал лъв само в зоологическата градина. Паметникът е арестуван по решение на общината. Стражар е поставен да пази дървения стобор, скриващ лъва. След намесата, лично на монарха цар Борис III, монументът е открит през 1941 година. В края на 70-те години комунистическото правителство на България решава, че трябва да направи свой прочит на изграждане на паметник на незнайния воин, който, разбира се, да бъде в унисон с комунистическата идеология. Интересно обаче е, че този лъв на Андрей Николов продължава да бъде неизменен елемент от композицията на паметник на незнайния воин. Той обаче не е сложен върху основния постамент, а положен тук отстрани. Малко са гражданите, които са имали възможността да видят наживо тези лъвове в София. Те пазят колоната на випуските, извисена над офицерския площад във Военната академия Георги Раковски. Идеята за създаването на монумент, върху който да бъдат сложени плочи с наименованията и годините на завършването на различните випуски на военното училище, датира от началото на 30-те години. Тогава е бил обявен конкурс, за който са направени множество проекти на различни български автори, дори някои от тях са много известни наши скулптори, но в крайна сметка тук имаме отново противоречие между вижданията на така, художественото виждане на архитектите, на скулпторите и разбиранията на българските офицери, на генералитета за това как трябва да изглежда тази колона. В крайна сметка, през 1934 година е направена тази колона с четирите лъва край нея. За съжаление, не знаем кой е нейният скулптор, но има хипотеза, че нейното съществуване е било заложено още от проекта на известния чешки архитект Ян Антонин Колар, който е автор на основната сграда от тук целият този комплекс в Софийското военно училище. Стълбището на университетската библиотека, наподобяваща италианско палацо, също е фланкирано от два тържествуващи лъва. Те са положили лапи върху земния шар. Кълбото е символ и на ябълката на мъдростта, носеща познанието на университетските питомци. Автор на ученолюбивите лъвчета е скулпторът професор Любен Димитров. През 1932 година, когато са отлети, Димитров е бил далече от професурата и се е изявявал като млад творец, току-що излязъл от Софийската художествена академия. Най-млади и издигнали се най-високо в столицата са лъвовете на ваятеля професор Величко Минеков пред Съдебната палата. Те са там от 1985 година, когато Националният исторически музей гастролира в храма на Темида. След заточаването на музея в Бояна, лъвовете остават да пазят Съдебната палата и да символизират мощта на независимия съд. Но бдителните софиянци, още през соца, с ирония коментират, че двата лъва гледат в различни посоки, като всеки иска да хване своя път далеч от магистратурата. Лъвовете на София са надживели всички изпитания на времето. Свидетели са, а и понякога и преки участници в нашите възходи и падения. Дори когато ги подминаваме, те ни следят с поглед. С поза и жест лъвовете пазители ни показват, че България е била и пак ще я има, докато е жив българският лъвски дух.